Здрасти! Намираме се в центъра на Чанаккале. Много красиво местенце в Турция. Наблизо е Троя. Сега ще питаме другите от групата какво мислят. Това е Димитър. Да, добър ден. Какво искате да ви кажа и да ви преди няколко обясня? дни? Не ми обяснявай, просто можеш да кажеш нещо за клипчето, защото ще е за спомен. Представих, че се намираме в Чанаккале. Много ми беше приятно да се запозная с Васил, изключително приятен човек. Не само за мен, защото сега и Тонката ще питаме. Нищо, аз теб се запознах и с Въпреки, че не знам дали е добра идея първо Тонката, после Джесика или обратно. Но дори и в един клип може би клипаш Сабаталяса. Антоне, кажи нещо за клипчето относно Чанаккале, тук за групата. Казах, че се намираме в центъра на Чанаккале. Относно... Какво да ви пожелая? Пожелаем да са живи и здрави, много успехи. А мястото харесва ли ти? Как е? Що е? Супер е местото. Това имам предвид. Точно това е важното. Това остава за спомен, нали знаеш? Да. Добре, казвай какво ти имаш да казваш. Това е което имам да казвам. Това е Станислав. Запознахме се тук в Чанаккале. Не, впрочем, в Хасково се запознахме на Здравейте, приятно ми е, Станислав се казвам. Да. Стига толкова, не стига да се. Кажи нещо за Чанаккале. Значи Чанаккале е много красив град, но като честно казвам предпочитам България, защото няма хубави дискотеки, няма барове, жените са им отвратителни. Лъже! Кой да ми харесва тук? Жените са им има жени. Добре, май само българи... Ама дюнерите са им готини, Май само българи ще снимам на клипа, защото моя ден бой преди да се тръгнем. Какво да кажа? Това е Зоя и с нея се запознах на идване. Намираме се в центъра на Чанаккале. Да, супер яко, пием кафенца, водички. Всички, един ги хвали, друг не харесва дискотеките и така нататък. Абе, готино. Чанаккале за прекарването. Чанаккале е уникално, препоръчвам на всеки да дойдете. Уникален. Това ще е за спомен само за нас, защото има материал, който казаха и